Денс. О, Северина Комитова. Благодаря ти. Северина Комитова. Северина Комитова, бе. Муджизе. Комитова. Муджизе. Веска. Галя Недева. Страхотни сте, момичета. Кой беше това? Нещо направо ме очуди. Кой беше това, бе? Направо ме шашна. Кой е тос? Кой е тос? Спинави пес. Thank you very much, Spinavi. You are the best man. Thank you very much. I'm in shock. I'm in stress. Thank you very much.